Здравейте! Другата седмица видео ще има японска седмица и ще предлагат този вегетариански рамен, който е с зеленчуци и гъби. Предлагам да го пробваме с вас, да видим дали си струва цената, която ще е от 6,79, като аз съм го купила миналата година на цената от 5,99. Има някаква разлика. Ето как изглежда замразен. След това ще ви покажа мариновах и яйца. Това е нашия рамен. Според мен не си струва много парите, но човек трябва да пробва.